момента сме в новата арена Бургас, вътре на подземните паркинги. Оп, чакай, че сме стропнетата. И така, здравейте, намираме се в заведение много скъпо и гадно. Сега ще направим ревю и тест на този ресторант. Тук отзад са калните бани. Взехме си по две колички. Другото момчето и биличка. Няма да го показвам, защото много не иска да участвам. Тук сме паркирали тротинетките. Айде ще се включа, като дойде ястията. Включих се пак, ето храната дойде. Ще хапна, ако намерим ще по-две, ще се включа. Айде, чао! Пишете, ако искате да продължа с влога, ще отворя YouTube канал. Ако в TikTok събере харесвания, пишете го долу в коментарите дали искате. Аз хапнах моята порция и картофките ги доизядахме тук. На онова предишното бяхме си взели пак подобна порция картофи. Обаче в картофите ни бяха сложили черен пипер и шарна сол. То може да се види, че няма клиенти. Но тук му давам 5 звезди. Тук ще ги сложа на екрана. 5 звезди. Днес ми хареса, салата им салата, картофите им картофи, кюфтета им кюфтета, каймата им беше... Ще кажеш. Ти какво ще кажеш? Много е добре. Хареса ми. Добре. Ай. И така, хора, ако ви е харесал клипът, може да си дай бутона, да пишете дали искате още подобни клипове. Ще гледам да бъдат интересни, а не скучни като останалите колеги в YouTube. Айде, бай!